Клетката. Царицата на живота. Всички ние започваме съществуването си чрез сливането на две клетки, които нарастват и се делят. И така, чрез образуването на нови и нови клетки, растем и се променяме. Всяка наша клетка има строги закони и я задвижва на всеки ден от естествения ритъм на Вселената. Наричат го циркаден ритъм или природната смяна на деня с нощта. Сутрин, когато се събудим, в клетката влизат натрий и калций, за да ни осигурят активност през деня и изгонват от нея калия и магнезия. Когато изгрява луната, протича обратния процес. В клетката нахлуват калия и магнезият и изгонват натрия и калция, за да се успокои животът в нея. Така минералите прецизират биохимичния баланс.